Представата за театрална публика в мащабите на един такъв град е леко абстрактна. Остава такава до мига, в който външният човек хвърли едно око на подстъпите към читалището. Тогава вече картината се избистря. Тополовградската публика, тя е театрална публика. Публиката в Тополовград винаги е била с лице към театъра и винаги е пълнала салона. Не е голям, но има 2 пъти в годината, когато не достигат местата. Това е откриването на фестивала и закриването на фестивала. Те са 360 места. Тук в по-ранните години даже с полиция ги вардехме, защото и витрини се чупиха, толкова много желаящи имаше да влизат и да гледат постановките. Има градове, малки или по-големи, където децата не са ходили никога на театър. А тук има вече 13-14 годишните ходят от 10 години на театър. Половината от тях да имат едно изградено отношение към театъра, дори да се разпилеят по света, те ще имат вече, ще знаят какво е театър и ще отидат да видят, да се насладят или наругаят това, което видят. Имат отношение. Така е. Кеска води на това положение. Представете се, не можем да отидем в Париж. Pourquoi, мадам? Можете? А нали? И аз мисля, че не е опасно. Тополовград се хвърля на сцената преди повече от век. Дори най-напредналите във възрастта читалищни любители не помнят първите представления. Просто защото са започнали да живеят доста след зората на театъра. Тогава никой не е предполагал, че ще има битка за статуетка. Театър в Тополовград е имало още в 1894 година. Ние не знаем кога е точната рождена дата на Тополовградското читалище. Но четем една статия в Сливенски вестник от 1894 година, в която казва, че в Тополовград има добре уредена библиотека и се играят редовно вечеринки. Това предполага, че в 1894 година вече Тополовград е разполагал с театър. Артист дебне дори в дълбоката душа на отрудения докер. Той се вълнува, страда, радва се, страхува се. Това плавно навежда на още една прилика между любителите и професионалистите. И двата вида ги тресе зад кулисите, преди да се появят на сцената. Все някой намира добър подход за разведряване на обстановката. Това не винаги е шефът на трупата. Понякога подкрепата идва от най-неочаквания представител на съсловието. Взех едно ше с ракия, напълня го с ракия, сложа го в една турба и на другата вечер дойдахме тук. Вадя ракията от турбата, оставам го на масата и който пие чай, пие с ракията чай. Това го правят преди представление, да могат да се отпуснат, да играят спокойно, да не играят толкова лошо. Аз пия чай само и аз и да го пия и да не го пия този чай, пак съм отпуснат. Питам те, как му викаш ти на помачето? На турски. Това Кьорав ли си? Това. Това. Кьорав са табиота, бе! И карам нататък. Контракт сигуранца. Сигуритет. Златната Камила само е показана на журито и организаторите и отново е върната в ателието на Христо Дюлгеров. Тя не може да бъде връчена преди творецът й да я изпрати с прочувствена церемония. Дюлгеров вече е огледал всичките детайли по снагата й. Сега му остава да се погрижи за едно сантиментално изпращане. Също като на раздяла с нещо много скъпо, в което е вложена част от една човешка душа. Винти съм изходила, направил съм свински корбаво. Тополовград,
Тополовград, красиво маничко градче. Тополовград, мамини роден град. Слушам. Това е. Чао, Камилке. До година ще направим друга, ще отиде някъде друга. Айде, Сточе, за Камилката пусни една песен. Камиларио, стари мой другаро. Или Камилар си стал да пасеш. Преминава кербаните, Това постириш от незабор. Елена, дете на живата Камила. Пусти. Елена, само теб. Аз мисля, че това не е нужно. Тейко, събирал си, трупал си и ме създава, нали, познато навсякъде, ама ето време ти е вече да пукнеш гроба да умреш. Какво речи? И днеска говорих с едни полицаи от града, които казват: съжалявам, че свършва, защото когато свърши фестивала, града отихва и се връща в едно старото си. Такова ежедневие, което и така цяла година. До година ще я усмихнем още повече. До година ще я усмихнем още повече.